Здравейте, приятели, тук аз съм Блазбери, днес снимаме клип на Minecraft, един сервер, ще играем малко паркур, джамп, нали, така паркур пак, така пишеше. И така, да започваме, това ми е първият клип. Не съм много право. Той махна. Сложих звуците. Забравя да това пребързо. Ще стигне играта Killing Floor и Dead Space, ако не стане. Имам и CS PES 2015 на PES 2015 ще има лаги. И така има много. И така че има много голям графики, защото монитора ми е 23 инча и сега 1000 и колко, иначе максимално може да стане 2000 и колко, това е доста. Ако ме питате как монитор Ager, друго за компютъра марката е Deluxe и гигабайт рама е 3, процесора 3 гигабайт рам, GHZ 3 и едно GHZ още има и той е кил. И така, и затова нали и какво е да няма да се снимам на Minecraft, тогава няма да стане хубаво, нали. Има и преинсталация на компа. Нали. Добре, тук там трябва да отворим май нещо, бе. Защото там видях нещо, така скачам. Ако искате да снимете клипове с мен, моля да кажете. Снимам с баника, но вече, нали, безплатно, дали няма да снимам само 10 минути, а колко си искам, 20, 30 и така нататък. Защото имам регистрация и така. Това. Ако питате как го направя, просто от залуда изтегля си го и после там третото беше май и от теглите и после най-първо правите инсталация и после отворите KMarker, но първо натискате левия бутон, не дясния бутон, дясния бутон и после и после изпълни като администратор. Ако не направите като изпълни като администратор, няма да ви са, нали, просто ще можете само 10 минути, нали. Вие ще направя клип за как да се го направите, ако ви питате. Само питайте и правя. Само пишете в коментара дали да правя клип как да снимате много минути с това банка. Добре, добре. Как си бе, моята момче? Аз съм вижте ми, скинът беше по-друг, ама сменил се. Нали като това. Добре. Ей. Ама, след това... Добре, така... Ами добре сега. След това там някой да има мъгъл е. Или... Я да гледам тук нещо да няма. О, шутка! What the fuck? Шутка има тук направо. Може да има.
леко минути. Стано 5. Това ми е първия клип, няма да е много дълъг. Това е малко откачително, така да ви. What the fuck, lad? Това там бъкнато е май. Още един път ще се опитам и ще свърша клипа. Си отидете! Те много са готови. Няма много да скачам. И да се опитам, няма да стане. Направо ако скачам, то ще стане така. Точно там ще се случи, но няма да стане там. Добре, не знам колко е. Това беше от мен, надявам да сте харесали клипа. Това е поредния клип и да виждаме!